27 юли 2021, вторник. Дръбосъците обичат да си вземат вана. Сега това е сутрешната вана. Другите още не са разбрали, че има вече вода. Това е новата, която смятам да кръстя Сола. Защото тя е винаги Соло. Остана сама Соло няколко дни. Изпълнява арии Соло. Така че ще бъде Сола. Все още е страхлива, но идва се закача. Така че вече привикна. Ето я. Не бяга. Не се крие. Не гледа депресирано. Хайде, момиченца и момченца. Хайде във ваната. Хайде сутрешния туалет да си направите. Хайде. Хайде, кой ще влезе? Закси. Хайде, маме, вътре. Хайде. Точно така, браво. Хайде вътре, вътре, вътре. Закси. Хайде вътре, моето момче. Сола. Точно така, Сола. Браво. Браво на Сола. Не е много за пиене тая вода, бе, маймуни. Силва. Хайде, моето момче, ти си харесан, знаеш ли? Стела, хайде, ти обичаш водата. Обичаш да се къпиш. Хайде във водата. Кой ще влезе във водата? Хайде, Стела, във водата, миличка. Хайде. Така, само да кажа, че явно ми е писано да бъдат 7 паленца. Защото днеска прибрах още едно. За него по-късно. Точно така, Стела. Влез вътре, маме. Точно така, браво на Стела. Браво. Браво. Сола? Не мога да си представя, че за един ден се престраши. А да го видим. 10. Къде остана? Къде остана, бе, 10 его? Тай не от това кучело. Кой се катери там? Хайде, маймунчета, че много работа имам още. Ох, няма къде да стъпя. Маймунчета.